Хей! Знаеш ли кой ще бъде най-новия хит в град Варна за това лято? Намираме се в квартал Аспарухово, на място в пицария Де Рома. Тук ще откриеш дюнерите, които взривяват вкусовите рецептори на цяла Варна. Гледаш и вече си представяш аромата на прясно изпечената питка и сочното месо. Сочно месо, разтапящи се сосове, пресни зеленчуци, всяка хапка е експлозия от вкус. И повярвай ми, за такъв дюнер не си и мечтал. Знам, че вече си зверски гладен. Ела и опитай вкуса на Де Рома. И не забравяй да ни последваш. She just looking for some long dick, big face, fleek on it every day of the week base. Them eyebrows, girl, I can see it all in the freak face. Hold up, she humble but walk with her nose up. And I growed a little interest there since you growed up. And I know a couple bitches.